Какво си пожелахте на дядо Коля? Ами много подаръци, много здраве, много успехи и много щастие. Къде ще празнувате Коледа и Нова година? Ами разбира се, със семейството в къщи и може би и в чужбина. Имат ли според вас българите пари за подаръци? Според мен не всички българи могат да си позволят да си купят по-скъпи подаръци и да си купят това, което те искат, но наистина според мен има и много българи, които могат да си позволят по-скъпи подаръци. Какво ще си пожелаете за новата година? За новата година си пожелавам много любов и хората да бъдат по-добри. Какво си пожелахте на дядо Коледа? Дядо Коледа да ми донесе един голям подарък. Какъв? Какъв? Еми, малко пари. Нали знаеш, пенсионерите, това. Какво си пожелавате за новата година? За новата година здраве и много щастие да има. А къде ще прекарате празниците? Вкъщи. Най-добре е до баба. И друго? Ами, дрехи. А с кой ще празнуваш Коледа и Нова година? Със семейството. Какво си пожелаваш за новата година? Ами, весело и щастливо на всички. Интересен въпрос сега. Да ми донесе подарък, сигурно. А какви подаръци? Моля ви, не мога да отговарям на такива въпроси. Закрийте го това. Всичко хубаво. Има ли според вас българи на пари за подаръци? Некои имат, некои не имат, зависи. Какво си пожелавате за новата година? Пожелавам весело прекарване, друго. И на вас също. Какво да си пожелая? Да. Ами аз съм вън от системата вече. Защо така мислите? Защото възрастните хора не могат да поддържат оня статут на религиозен човек, който ги е вкарал в религията. Добре, какво си пожелавате тогава за новата година? Мир, любов на всички братя и добро на наш народ. Има ли? Това по Иван Вазов. Имат ли според вас българите пари за подаръци? Трудно е. Трудно е, но ще намерим. Повече пари. Ами, само щастие, всичко не е хубаво. Да. А къде ще празнувате празниците? С приятели. Да, с приятели, със семейството. А за новата година какво си пожелават? Много здраве, щастие, късмет. Всичко най. Да, аз съм така. Защото не му вярвам.